на светло и на ясно като учител, иначе просто опитно ще работиш и това на тебе ти е необходимо. Тук колегите, които работят наистина с по-малко деца, но аз в 102 работя с 26 деца и на първата родителска среща им казвам, искам да ви дойда на гости, поканете ме, за да не се изненадате някой път, когато аз съм дошла. Живея в квартал и се опитвам така да направя, ходила съм и тогава аз за себе си откривам колко различно е детето на фона на семейната среда и това, което виждам аз от него. И както манипулира тая връзка и не знае. Да, точно така. И то между двете страни. Това си е, според мен, абсолютно необходимо. В големия град е трудно, но е абсолютно необходимо. И може да се реализира. Сега за обновяване на въобще на образователната система, аз мисля, че това, което се говори сега за образователната система е много маловажно, както Лин каза в началото. Някакви такива дребни факти се споменават, а не най-важното, но пък на мен ми хареса, мен ме познават много хора от Министерството и знаят как работя и са идвали при мен и съм обучавала учители в страната по работа в групи и те нямат нищо против това. Искам да ви кажа, че силата е в родителите. Ако родителите направят тая основа и казват, ние искаме за нашите деца и такова училище, и в България родителите кажат какво искат за Министерството, а вие родителите се съобразявате с това какво ви се пусне отгоре, ама ти отгоре много не им е ясно какво да правят. Да, значи виждам обновяване в това, че начален курс по новия закон се премахва чуждата оценка. И аз съм много щастлива. Много от моите колеги казват, какво ще правим сега. Особено физкултурниците казват, те няма как на физкултура, като не може да им пишем оценки. И двойки, и рисуване, и други неща и така. Аз специално съм много щастлива, защото за мен това е точно част от метода на Штайнер, влиза в училище. Но тогава качествената оценка трябва да бъде много внимателно на учителите да се обясни какво се прави. Защото сега пускат някакви такива формуляри за качествена оценка, които според мен са нищо и през мен са минали тези формуляри. При качествената оценка във Валдорфското училище за всеки раздел се пише детето как е овладява този раздел. Къде среща трудности. И дори учителя накрая не пише да направи това и това, казва, ако иска да усъвършенства своите познания, би могъл да направи това и това. Би могъл. И аз си спомням, че моята дъщеря, когато някога най-напред тя ме ориентира с едно филмче към Валдорфската педагогика. Беше малко 5-6 клас и каза, много ми хареса, че учителите не заповядват, не нареждат, а насърчават децата. И този глагол много ми беше харесал на нея, глагола насърчава. И ние така трябва да се приемем в тази роля. Аз си мисля, че в бъдеще много неща от тази духовна педагогика ще влязат някакси по елементи в общото образователна система. Стига родителите да са на ниво и да поискат и да знаят какво искат за децата си. Може би има време за още един въпрос. Кажете вие, нека тук започнете да говорите за качеството. Споменахте какво се гледа при този изпит за училищна готовност. Какво представлява самия тест? Самия тест? Тест е една много сложна дума и диагностика, които потребяваме. Бих казала една игра, в която децата влизат. Правиме една вълшебна гора, в която обясняваме как има една кралица, която живее. Построяваме ред препятствия по пътя в тази гора и наблюдаваме. Има един човек, който провежда тази игра с детето и друг, който наблюдава. И съответно, това, което наблюдаваме, до голяма степен са неща, как е протекло развитието през първите 7 години. Доста подробно след това има рисунка, която правят децата, която също дава информация за какво се случва с детето, но това е една много дълга тема, която всяка едно от елементите в теста какво означава и защо е това. Значи трябва да влезе в цялото ушко познание до себе. Не е това, което се прави при нас в училище. Не е и наблюдаваме и словесния тиск, с външното равновесие, паметта, кръстосването от ясна ляво. Много неща са бъдат свързани. И да кажа, това е за сведение на учителя, който ще вземе детето.
И той като знае къде детето има проблем, после даже може колкото да има голям класа, да събере децата и да работи точно върху този проблем. Така е едно от нещата, които се гледа, детето като върви, дали върви десен крак, лява ръка и кръстосаното ходене. Ако го няма това кръстосано ходене, ще има проблеми с равновесието. Как се Центъра на равновесие. Това означава, че и вътре в душата му е неравновесно и тогава учителят ще прави с него упражнение за равновесие. Плюс, примерно, физическо наблюдение, защото едно от нещата, които педагогическата колегия много работи, да наблюдава индивидуалността на детето. Индивидуалността на наблюдението почва от физическо наблюдение, както на целият физически опит, така и на неговото поведение, защото тези способности психически, за които говореше Ян, реално те дават своя отпечатък и върху нас самите. Всеки има нещо, всеки индивидуалност, всяка една способност е по-добре развита от други. Или са две, или три. Така че това е много така наблюдение. Не е интелектуален. Първо искам да ви благодаря за прекрасното време прекарано тук и да попитам за педагози. Имате ли, организирате ли курсове по тази система, къде, кога и как се провеждат, или ако сте в процес на развитие, как може да се свържим в последствие с вас? Аз ви предложа те всички педагози, които се интересуват от обучение, да оставят на Надето координатите си, т.е. имейл и такъв тип обучение, защото в момента се провеждат по-скоро курсове с хората, които идват или работещите, които са при нас в момента педагози. Провеждаме обучение на практика. Сега има и в предучилищна възраст също каниме гости, които правят кратки курсове. Затова тази информация ни е полезна, за да може да ви пращаме за всички педагози курсове, които се организират. До момента нямаше желаящи, между другото, а статистиката от двата проведени семинара с 3 годишни, едва ли не, 2-3 учители, има двата семинара работещи, 3, да. Тоест, аз ще оставя координат. Много от нашите колеги, които имат специализират, остават в чужбина в Австрия. Само една връзка към Ваня на въпрос. Мило се казвам, моите деца учат в държавно училище. Относно авторитета на учителя. Изключително е трудно да един родител да поддържа авторитет на учител, който не уважава самите деца. Знаем, че много се вълна цял ден. Учители, които се държат за децата с изключително грозни отношения. Имам да говоря за клинически години, не говоря за двойки изобщо в мрежите. Аз как да отивам на родителска среща, това ще се вече приема на голямо след една седмица. Именно да се опитвам да поддържам този авторитет, който аз създавам. Средното си имате деца, Не само между за съжаление. Сега За мен да се справя с не е учител, не е училище. Сега ще ви кажа от моя опит. Представете си аз как се чувствам, когато спускам децата от 4-ти клас. Значи 4 години ги уча, морално възпитание, всичките тия неща, и изведнъж 5-ти клас отиват и правят на съвсем друго нещо. Аз много съм мислила за това как да обективя за тях, за децата, защото колегите не могат да променят, това са възрастни хора. И ще ви кажа как постъпвам. Валерия Петров много ми помага да разберат възрастните. Че възрастните са хора, които понякога им е трудно, които са натоварени с проблеми и които се държат така, не защото са лоши, а защото не са решили техните си проблеми. И самото дете в себе си да извини този възрастен човек, който се държи така. А иначе аз бих ви препоръчала лично да говорите с учителите. В училище има много случайни хора, които са там просто за да работят някъде нещо и има такива неща, но по принцип и при мен в моя клас има преподаватели, които английски и физкултура преподават и аз се опитвам, аз се слагам като колежка, за да се добре децата ми, но когато влязат в конфликт, аз никога не нападам колегата пред децата, а напротив, в това време имат такъв проблем, уча децата да ми пишат извинително писмо и когато децата отидоха, аз отидох с тях и казах, сега ще напишем извинително писма
И когато детето беше написало извинете, че така се държах в часа, аз обичам вашия предмет и видях как учителката падна всичко като лошо отношение и как тя се стъпи за че това дете и се познава любов, а тя се почувства, че не е проявила тази любов. И според мен ние трябва да учим децата да разбират изпълнението на възрастите, защото, вижте, зле е за детето, ако няма детето учителя пред него. Казва Штайнер, че детето трябва да изпитва благоговение към учителя, защото това е сила, която се събужда вътре в него. И тази сила ще му трябва, когато стане на 30-40 години и потърси смисъла на живота. И тогава, ако я няма тази сила, или ще стане аутсайдер, или ще загуби смисъла на живота, самият човек, който като дете не е уважавал учителя си. И аз по себе съм забелязала, че сега като имам проблеми вътрешни, се връщам в детството си и си мисля за моята учителка и си я спомням, нищо не помня как ни преподавала, помня как плетеше и ни пееше. И някой път и чувам гласа, като вървя по улицата, как плетеше и ни пееше. И за мен е било много мило отношението й към мен сърдечно. Така че според мен индивидуално може да ги решите тези проблеми, но и вие трябва да се настроите себе си, че ще го решите и да падне напрежението. И това колегите не са лоши, но в училище да съществуваше много трудно. Просто аз съм си намерила така двойно пребиваване. Идвам тук всяка седмица в Валдорското училище с надеждата, че освен там онят има и не надежда за бъдеще. Участвам в разработката на учебните, помагам. И ще бъде и част от училището, педагогически